Здравейте на всички! Добре дошли на поредното 7-о издание на Startup, 8-о издание всъщност сега, ако сме на 8-то издание на Startup Grind. Да попитам колко от вас са тук за първи път, защото няколко човек ми споменаха, че са за първи път. Смятай се. Това не е за вярно. Я видите пак ръцете само? Браво! Да се отбележи, че сте бигнете. Да. Това съм много приятно впечатлен колко много хора са за първи път тук днес. Добре, тогава да ви кажа 2-3 думи за какво представлява Startup Grind. Това е една международна инициатива, която се провежда в много градове по света. Тя е powered by Google. Няма го. Добре, но с помощта на Google е започната преди доста време. Идеята на тези мероприятия е да среща млади хора, които са така с предприемчив дух, в началото неформална обстановка и да се запознаем, да се говорим с успешни хора в различни среди. До сега сме имали гости, както и сме имали също така един път Георги Първанов, един HR, доста известен също. Фотографи сме имали, много успешни и предприемачи различни в IT бизнеси и така нататък, които са идвали да споделят опит с хората, които се интересуват. И това е идеята да бъде в една малко по-неформална обстановка, затова и пише Fireside Chat, понеже обсъждахме с някой какво точно е Fireside Chat. Идеята е, че няма да бъде една презентация по PowerPoint, която да казвам това. Там ще си поговорим, подготвили сме си някои въпроси, които да зададем днес на нашия лектор, на нашия гост. И идеята е след това, когато приключим вече, като имате и вие въпроси, съвсем спокойно не се притеснявайте, задавайте ги. Това е целта да може да си поговорим, така да бъде и диалог. А днес ни гостува, ще се подготвя така, за да не пропусна нещо, госпожа Анелия Димова. Може само Анелия. Или Ани? Много бързо скъси дистанцията. Добре, в новинарската телевизия сме така. Няколко думи за нея. Тя има 15 години опит в областта на човешките ресурси, като опитът ти обхваща компании като БТК, сега Viva.com, Рока и по-настоящем Solvay Sordi, като тя е HR лидер и коуч с сертификационни обучения от Cornell University и Massachusetts Institute of Technology. Не съм го превел, защото на български не звучи много добре, но Масачузетс университета, предполагам са го чували повече, е доста така също уважаван. И е работила по множество големи проекти, включително наскоро Иновации в действие, който беше един доста интересен проект, за който ще ни разкаже самата тя малко по-подробно. И нека може да започнем. В началото може да разкажеш малко повече за себе си, къде си раснала, как се... Малко за себе си да разкажеш няколко думи. Ще разкажа първо да кажа, че ми е изключително приятно. Много отдавна не съм била в такава аудитория с толкова много млади хора. Така че благодаря за поканата. Надявам се да съм ви полезна. Сега дали съм успешна, не знам. Аз нямам такива критерии спрямо мене си. Казвам се Анелия, от Шумен съм, но преди повече от 25 години съм всъщност вече във Варна. След това съм живяла и в Пловдив, в София и също така имам връзка с Стара Загора, стана ясно това, защото съм старозагорска снаха. Така че имам добри чувства към Южна България, много обичам София, много обичам и Варна и се радвам, че такива хубави неща вече са започнали да се случват и в нашия град, защото за съжаление, аз го споделих с някой вече от вас и аз си мислех, не върви на добре града, но явно не е съвсем така. Поздравления, браво за тези инициативи и действително, ако мога да бъда полезна по някакъв начин, съм готова да го направя. Нищо особено от лична гледна точка. Само за мен, Петко, записах го. Да. Добре. Ще да демонтират, така че внимавай какво казваш. Има и свидетели. Добре. Ако искаш да поговорим за професията ти, тъй като това е нещо, което имаш доста много опит през тези години. Много, може би да, от гледна точка на това, че професията човешки ресурси в България всъщност към 2000-та година почти я нямаше. Защо съм HR? Ами по стечение на обстоятелства. Някой път нещата знаете, че стават случайно.
в 2000-та към 2000-та година аз бях докторант в Икономическия университет Варна. Завършила съм тук специалност МИО, втория випуск МИО, който беше тук създаден. И след като завърших, станах докторант и хоноруван преподавател. Пишех си дисертацията, подготвях си дисертацията, пробвах различни модели, които теоретични, съответно аз трябваше да видя дали работят на практика, трябваше да се направя проучване и ходих в няколко мултинационални фирми, защото темата на дисертацията ми беше свързана с мултинационалните компании и как оперирането им влияе върху националните култури. Много така помпозна тема, много интересна, позволяваща широко поле на писане, на изследване. Всичко перфектно, но в момента, в който аз тия в компаниите започнах да си говоря с хората, как сега ще ми напишат един въпросник, за да ми подкрепят теоретичния модел, той е перфектен. Всъщност така нещо беше като, как да кажа, като един шамар, какви сте тези модели, какви сте тези работи, ела да виж за какво иде на въпрос. И тогава на мен ми мигна лампата, че много хубаво теорията, всичко е перфектно, но аз нямам практически опит. И това е 2000-та година. Мъжа ми беше сложил един вестник, в който пишеше Фаянс Каспичан тогава, търси менеджер човешки ресурси. И аз се заинтересувах, кандидатствах. В този момент в България все още функцията човешки ресурси, трябва да ви кажа, сега някои от вас са млади, въобще да не кажа, че всички сте много по-млади от мен почти. Тогава за човешки ресурси те първа се говореше, смисъл нямаше даже достатъчно информация. Аз получих невероятния шанс. Ръководител, изпълнителният директор подкрепи съответно моя избор, бях избрана и оттам стартира моята работа. Човешки ресурси отново. Менеджер човешки ресурси. Моята задача беше да сформираме отдела до този момент. Значи Фаянс Каспичан, не знам дали сте чували, това е предприятие, което произвежда санитарна керамика, тоалетни вивки и по това време произвеждаше и подови плочки. Сега вече пак по мое време този цех беше закрит и не функционира. Но това е предприятие на 70 км от тук. Всеки ден имаше 70 км в едната посока, в другата посока, но нещата наистина си струваха. Благодарение на подкрепата, пак казвам, защото в областта на човешките ресурси много важно е, когато човек работи в една компания особено голяма, като човешки ресурси да има подкрепата на изпълнителния директор и въобще на висшия мениджмънт. Не можеш да правиш каквото и да е било, без да имаш зад себе си твърдото разбиране, че нещата така трябва да се случат и съответно да бъдеш подкрепен. Там беше прохождането ми в областта на човешките ресурси, учих се от нулата, силно мотивирана и в рамките на една година се опитвах да балансирам между университета и фирмата. Не се получиха нещата с баланса. Както знаете, в цирка балансират на въжи, ама то не е много дълго, защото от този баланс бързо се прегрява и се изморява. Така че аз реших, че ще напусна университета. Но това си ми е моята първа любов. Един ден, живот и здраве, може би, ще се върна към тая университетска академична дейност, но все още не ми е дошло времето. И така, това е началото. Как се стекоха нещата? Така, това е доста интересно от Фаянс Каспичан до HR на Solvay Sori, така е доста... Всъщност в Фаянс Каспичан, който след това, всъщност към този момент Фаянс беше част от една група швейцарска, наречена Лауфен. Известна се също тема такъв бранд, високо позициониран в областта на санитарната керамика. Лауфен бяха купени от Рока. Рока е испанска, всъщност базирана в Испания, мултинационална компания и след това компанията беше преименована Рока България. Там работих 4 години, всъщност там сформирахме един HR отдел. Знаете ли от какви функции се състои? Смисъл, искате ли да ви обяснявам, интересно ли ви е това, но обикновено към този момент под човешки ресурси се разбираше личен състав и ТРЗ. Това са класически функции. И сега може да го чуете някъде. Идеята беше да излезем от тясното разбиране за личен състав, което там е да ходи някои досиетата, да прави договорите, споразуменията, да се излезе от това администриране, вече да говорим за политика по възнаграждения, мотивация, подбор на персонал, обучение, развитие. Всичките тези неща трябваше първо да ги развиваме и искам да кажа, че наистина беше невероятен екип, страшен екип. И сега, голяма част от хората, които тогава работехме, имаме много добри връзки. В смисъл, това е нещо като послание, нали? Каквото и да правите,
поддържайте си контактите, защото те винаги имат някакво значение. Може да е на по-късен етап, но е много важно. Това беше началото. В 2004 година тогава беше приватизирана БТК. Не знам дали си спомняте това нещо, но аз получих едно много добро предложение да стартирам. И всъщност предложението беше обаче за Южна България, не за Варна. Защото във Варна си имаше човек от действащата структура на БТК и аз трябваше да избирам. Ако искам да работя за тази наистина, как да кажа, много атрактивна организация, защото предстояха да се случат много така значителни промени и от професионална гледна точка си беше страхотно предизвикателство. Мислехме и семейството ми каза, приемаме да там всъщност от Каспичан се озоваха в Пловдив позициониране. И това си беше доста голяма хапка, да го нарека, защото броя на служителите в Каспичан, около 650, макар че аз когато си тръгвах вече бяха малко по-малко предвид различните преструктурирания, всъщност получих отговорности за регион Юг, както се наричаше тогава, и броя на служителите беше около 5200. Всъщност, да, това беше сериозен скок и основната задача беше отново преструктуриране, но този път много по-мащабно. Искам да кажа, че това си беше една невероятна школа. И всъщност в Пловдив бях позиционирана, но отговарях за регион Юг, както ви казах. Това е Стара Загора, Хасково и Пловдив области. Това беше около 2 години и половина, след което всъщност станах така наречения HR на Vivatel. Все още оператора предстоеше да бъде пуснат. Мобилният оператор, който всъщност вече не се казва Vivatel, ми се казва Vidacom и въобще компанията се казва така. И бях позиционирана в София. Тогава всъщност смених амплуато, защото БТК поначало си беше фиксиран оператор. Тепърва започваше цифровизацията. Това е нещото, което ми се случи. Всъщност от един вид бизнес отидах към друг вид телекомуникационен бизнес. Но това беше много, как да кажа, супер мотивиращ период, защото в БТК бяха привлечени, смея да твърдя, едни от най-добрите специалисти в България, в каквито и да са области. Сейлс, маркетинг, инженерни позиции. Беше страшно мотивиращо да работиш с хора, които са на много високо професионално ниво. От гледна точка на човешки ресурси, както ви казах отначало, моята роля беше по преструктуриране. Това не е най-привлекателната част, когато трябва да редуцираш персонал. В БТК наистина имахме така амбициозна задача и трябваше да изпълним. Така, това е накратко всъщност. Интересен път е това. Да, до София, след което в 2007 година семейството ми реши, че все пак трябва да се върнем във Варна и се отзовах в Слуга и София. Все пак, че Варна е най-добрият град за живеене? Варна трябва да го направим да бъде най-добрият град за живеене. Това е доста интересно. Един въпрос, който ще задам е за това, че хората често си мислят, че да си HR е свързано основно с това да преглеждаш CV-та и да проведеш интервюта с хора. Но ти спомена вече за доста други неща, които се включват така в работата на един HR. Можеш да ни разкажеш така по-подробно в какво се изразява всъщност работата ти като HR в действителност, нещата, които правиш и които се е налагало така да правиш през годините. Спомена преструктурирането, което е една от неприятните така малко задачи. Те не винаги са свързани преструктурирането с неприятни моменти. Някой път е въпрос само на промяна в организационния дизайн, промяна на длъжностните характеристики, разработване на нови отговорности и съответно комуникация към хората или пък обучение. Може би трябва да ви споделя, че аз харесвам работата си в областта на човешките ресурси поради причината, че предлага много голямо разнообразие. Човешки ресурси не е само да преглеждаш CV-та, да правиш интервюта. Даже на този етап в момента много малък процент от моята работа е това, защото аз имам екип, който се занимава с дефиниране на профила на позицията, съответно определяне на критериите, пускане на обявата, преселекция на кандидати. В момента, всъщност, другите неща, които се случват в рамките на човешки ресурси, както вече ви споменах, имаме администриране на персонала, т.е. след като кандидата приеме офертата си,
Той е назначен и от този момент се случва така нареченото администриране. Трудовия му договор влиза в неговото лично досие, в администриране на персонала се случва пускане на отпуски, предполагам, че сте чували, допълнителни споразумения, свързани с някакви промени по трудовото правоотношение, всякакви промени, които се касаят промяна в възнаграждението. Всичко това се администрира в отдел, който е обособена структура на човешки ресурси. В рамките на човешки ресурси имаме обучение, развитие, приемственост. Значи правят се такива планове, в смисъл знаем кога се очаква даден човек да се пенсионира. За вас това не е релевантно, но примерно може би очакваме някакви други неща да се случат. В този случай разработваме план, ако човекът напусне от тази позиция, кой би бил служителят, който евентуално би могъл да го замести и какви са стъпките необходими, за да се случи това заместване. Тоест какво обучение трябва да се направи, кога трябва да се направи, това е част от планирането на приемствеността. В голяма компания като нашата, развита дейност са така наречените индустриални отношения. В компанията, в която в момента работя, Solvay, има 3 синдикални организации. Паралелно на това има още една структура, която е представители на работниците и служителите и ангажимент на всъщност представляващия функцията човешки ресурси е да водят преговори с тези партньори, социални партньори, т.е. правим преговори по колективно трудово договаряне, договаряме придобивки за персонала и редица други неща. Обсъждаме въпроси, които са свързани с здравословни и безопасни условия на труд. Това са представителите на работниците и служителите, с които си говорим. Това е доста интересно. Дейността е разнообразна. Не е скучна със сигурност. И друга функция, всъщност много важна, е на HR-а, на човешки ресурси, е да познава нуждите на бизнеса. Тоест, аз с моите готови модели, ако отида в една компания, мога да ми кажат, нали, да си гледам работата, защото във всяка една конкретна ситуация има специфика, която се определя от потребностите на бизнеса към определен момент. Дори да има готови модели, дори да има корпоративни политики, както това се случва в мултинационалните компании, те трябва да бъдат адаптирани. Първо, спрямо местното законодателство, защото политиката тя се разработва на глобално ниво, но винаги има местни специфични законодателни изисквания и това е роля на човешки ресурси, разбира се, със съдействието на юристи, да адаптират спрямо законодателството. Второ, трябва да се адаптира глобално ниво, спрямо спецификите на организационната структура тук на местно ниво. Това е всъщност и да каже, че ролята на HR е да познава много добре бизнеса. Тоест трябва да разбера горе от всички аспекти на бизнеса, да може да участва. И като функция, всъщност в компанията, в която работя, но и в предходните компании, в които аз съм работила, човешки ресурси, директора човешки ресурси е част от управленския екип, Management Committee, и съответно е наясно с тенденциите, проблемите, предизвикателствата, заедно с всички останали директори и съответно от него се очаква да има стратегическото виждане този човек, какво ще се случи и какво трябва да се предприеме, за да се очакват промените, примерно. Казвам, че доста интересно, най-вероятно с доста предизвикателства се сблъскваш така работа. Всички имат предизвикателства, да, всъщност. Какви са някакви по-интересни предизвикателства, които се изправят така през годините, с които се сблъсква, дали сега в Solvay или преди това в Рока? Или прескокът има към Вилаком, някакви по-интересни така? Ами, всъщност, по-скоро не знам за аудиторията, кое ще представлява интерес, защото предполагам, тук сте млади хора и примерно организационен дизайн. Това представлява ли интерес? Как се прави организационен дизайн? Да. Как се определя какви да бъдат структурите? Да. Или заплатите. Когато се стартира от така наречената зелена инвестиция, т.е. ако нещата започват от самото начало, предимството е, че нямаш наследените неща от миналото. Тоест, в една голяма фирма, първото предизвикателство е, че вече примерно има заплати. Или вече има направени структури. Всеки си знае каква му е длъжността, каква му е длъжностната характеристика и си смятат съответно, че това трябва да прави. Но бизнесът се променя, условията се променят, искаме да се подготвим за някаква нова ситуация. В този случай това, което се прави е
първо на ниво се определят какви са стратегическите насоки, къде искаме да стигнем. След това си определяме съответно как да стигнем. И обикновено на ниво менеджмент комити се определя как организационно могат да се случат нещата. Примерно, дали в дадена структура е необходимо да се направи оптимизация на персонал, откъде може да се направи тази оптимизация, или пък дали дадена структура трябва да се дадат допълнителни ресурси, за да може да реагира по-бързо на пазарното търсене или да анализира малко повече нещата. В смисъл, според спецификата на всяка една от тези структури. Тоест, след като на менеджмент комити ниво се оговори, след това човешки ресурси сядат екип, заедно с всеки един менеджер по-отделно и се разработват конкретно всяка една дирекция, примерно как трябва да изглежда, какви ще бъдат основните отговорности на хората, като длъжностни характеристики. Това нещо се одобрява в големи компании, където има действащи синдикални организации или представители на работниците и служителите. Това нещо се обсъжда с тях. Нормално е, всъщност, дори да е малък бизнес, дори да са малко хората и да е малък екипа, моят съвет е винаги обсъждайте предварително с хората, защо се правят промените. Примерно, ако вие сте собственик на някакъв бизнес и имате 5 човека, знаете си, що го правите, много сте наясно, защото другите, примерно, нямат чак такова стратегическо виждане. Преди да почнете да правите каквато и да е промяна, обяснете защо я правите. Когато хората знаят отзаде какво стои, са по-склонни да се променят, защото сред вас виждам хора, които са ентусиазирани, нали, знаят, че искат да се променят и да рискуват, но сме да твърдя, че в по-голямата си част хората предпочитат познатото, утвърденото и всяка една промяна до определена степен ги плаши. Нали, това е несигурност. Има период, в който не знаеш точно как ще се подредят нещата, какво за тебе лично отговаря, какво за тебе лично ще се случи, дали евентуално няма да ти се засегне самото работно място. Така че, моят съвет е комуникирайте предварително. Супер, това е доста полезен съвет. Аз зараз водя вече някои записки за неща, които ще използвам и аз. И когато... Интересно ми стана между това, че въобще, че има такива работещи синдикати, защото не знам за аудиторията, но тъй като аз не съм имал толкова много опит с такива големи компании да се сблъсквам. Как върви работа с такива синдикати? Отворени ли са към комуникация и тези хора? Как протичат работа с тях? Значи, това не мога да го кажа като генерализация за всички фирми. Това зависи от политиката на компанията. В смисъл, сега ще дам конкретен пример с солове и соди. Абсолютно това е традиция в компанията, още преди да е приватизирана през 1997 година. Синдикатите са си абсолютно равностоен и дълбоко уважаван партньор. Така че дори работодателят не ги приема като някой, който е опонент и срещу който трябва да се бори, а по-скоро ги възприема като, как да кажа, изразител на мнението на хората. Ние като компания влагаме средства, за да могат тези хора да се обучат, когато е необходимо, да надграждат своите умения, за да можем, когато седнем, да си говорим на един и същи език. В този смисъл, това е политика на компанията. Смея да твърдя, че не навсякъде е така. Някой път синдикатите се разглеждат като необходимо зло, без да обиждам когото и да е било, но аз съм имала късмета да работя винаги за компании, които са смятали, че синдикатите или представителите на работниците и служителите са си партньор, който трябва да бъде уважаван. Разбира се, че ще имаме различия, разбира се, че ще имаме сблъсъци, всеки гледа от позицията, която съответно представлява, но в човешки ресурси другото нещо, което съм научила е, истината е някъде по средата. Няма перфектно бяло, няма перфектно черно, има гледна точка. Ако го погледнеш от едната страна ще е леко по-сило, от другата страна ще е още по-сило, но истината е някъде по средата. Да, това наистина има доста логика, защото е нормално хората от синдикатите да искат да представляват интересите на хората. И, така е. Това понякога да затруднява компанията, но така е. много приятно. Колкото и да попитаме, аз мога да си позволя вас питам. Ако ви попитам, искате ли по-висока заплата, какъв ще е отговорът? Ами и мене ме попитайте и аз ще ви го кажа също. Искам, разбира се. Но когато всъщност на среща си имаш наистина партньори, когато аргументираш каква е ситуацията, какви са възможностите, нещата са по-различни.
И това се случва не в рамките само на водене, примерно на колективни трудови преговори за сключване на такъв договор. Значи ние си имаме постоянен такъв диалог, социален диалог. В смисъл, държиме се информирани непрекъснато. Не е само когато му дойде времето да седим да си говорим, но включително предоставяме информация за финансовото състояние на компанията, перспективите, какво възнамеряваме да се случи следващата година. Всичките тези неща се предоставят като информация. Това е много добра връзка точно с това, което каза по-рано, че искате да се информираме, когато какво се случва и какво промени ще се правят. Да. Аз мога да се поза така да насоча малко в една различна така насока, пак с работа на HR, понеже когато се разправя преструктуриране или набирате нови хора за различни нови аспекти, в които е нужно да се разшири персонала, се провеждат все пак някакви интервюта, нали, въпреки че вече преселекцията при теб идват вече едни по-подготвени кандидати. Но когато дойде един човек на интервю при теб, как разбираш, че това е правилният кандидат за позицията, която търсиш? Имаш ли си някаква система, която си разработила, по която работиш, или просто се доверяваш вече на интуицията си от всички години опит, които имаш? Да. Ами, искам да кажа, че интервюто е много важна част, обаче не е най-важно за мен. В смисъл, по време на интервюто може да си зададеш лични впечатления за човека, който стои на среща. Можеш да провериш доколко нагласите му, културата, ако мога така се изразя на човека, би паснала на културата на организацията, на екипа, с който ще работи. Но за мен е много важна преселекцията, още преди кандидата да е стигнал до ниво интервю. Обикновено знаем, че какво се прави, когато има дадена позиция, пуска се обява, чакат се кандидатури. Това, което забелязвам напоследък е, в много от CV-тата присъстват не съвсем достоверни данни. Това е един проблем, който не знам дали сте се сблъсквали, но вярно е, всеки иска да покаже, че е много добър, че така нещата са се случвали добре от гледна точка на кариерното му развитие, но това трудно може да се хване. За мен е важно да се види логиката и там, където може да се проверят, да се вземат референции. В смисъл, референции, без да застрашаваме от човека, който кандидатства в момента работи някъде, нали, в никакъв случай няма да звънем на работодателя му и да кажем, абе, тук има един човек, ще ни кажеш ли нещо? Не, това не е етично, нали, това никога не би го посъветвала. Но преди интервюто, доколкото може да се обективира дали, примерно сега, имаме 5-6 кандидата, които смятаме, че са подходящи да бъдат интервюирани и съответно включени на финала за избор. Съветвам, доколкото се може да се провери дали тези кандидати фактологически са посочени нещата коректно. След това, по време на интервюто, има различни подходи. Аз преди година някъде, вече може би даже стане на година, бях на едно обучение. Чували ли сте фирма Hey? Тя е по-скоро известна в областта на човешки ресурси. Hey, пише се HAY. Те са нещо като McKinsey, само че в областта на човешките ресурси, защото си говорихме като преди това за McKinsey. Всъщност тази методика, която научих, е базирана на изследване на компетенциите чрез анализ на ситуации. Тоест, интервюиращия задава въпроси, но много бързо ги задава към интервюирания и го кара да разказва за неотдавнашни събития и съответно как интервюирания е реагирал. Но толкова бързо ги прави тези неща, че интервюирания, дори да си е подготвил предварително отговорите на някои въпроси, няма възможността да го направи. В смисъл, не му се дава такъв шанс. От тогава съм пробвала на няколко интервюта тая методика. Отчасти работи, но бих казала, че много е важен езика на тялото, на жестовете. Освен това, важно е да се види дали човека действително проявява желание да работи на това място, защото смята, че е подходящ. И защо смята, че е подходящ. Моите въпроси, които аз задавам, когато правя интервю, не винаги са едни и същи. Те са в контекста на дадена ситуация. И аз винаги насърчавам кандидата той да каже защо е на това интервю и защо мисли, че е подходящ. По различен начин. Мога да му задам различни въпроси. И да, доверявам се на така нареченото gut feeling. Мисля, че вече имам достатъчно опит. Ако имам някакви колебания, примерно, за да препоръчам, мога да се доверя на това вътрешно усещане.
Приемате ли препоръки? Да. Добре, после ще ви препоръчам. Не, точно по темата, която говорите, интересно ме, защото казуса, който развихте, ми е интересен, пределно мотивиран човек, но ще го обясня. Да не отнема времето на всички, после ще ви е интересно наистина. Препоръките са много важни. В момента, в който преди да се направи финална селекция, трябва да се провери с още веднъж, нали вече. Това не е проблем. Да, това не е проблем. Искам да ви кажа, че в Vivatel, примерно, ние си имахме такава политика, мисля, че са я запазили за реферал, т.е. служител да препоръча друг служител. В Слове и Соди това, как да кажа, тук малко компанията е по-консервативна, не се гледа особено положително, но примерно в кол-центъра на Vivatel, тогава, когато трябваше много бързо да разширим броя на хората вътре в кол-центъра, това бяха млади хора, много млади хора, обикновено студенти, които дори са още втори, трети курс. Това си беше страхотен начин. Ние дори ги стимулирахме, давахме им възнаграждение. Ако препоръчени от тях кандидат, след 6 месеца той продължава договора си. Смисъл успешен е, добре се справя и това си беше начин за... Аз го правя пред нас, без да ги мотивирам финансово, но работя наистина. Аз също го правя и смятам, че е правилна политика, защото ги познават на емоционално ниво и долу-горе техническата им грамотност. Може да се работи върху това. Да, определено. Това е доста интересно. Ще ми зададеш ли въпроса за най-трудното ми интервю? За най-трудния въпрос също. За най-забавното интервю има въпрос по принцип. Добре, аз после но може и за най-трудното и за най-забавното да разкажеш. Аз се сещам, че може би ви е интересно. Най-трудното интервю беше за да избера жена, която да се грижи за малкия ми син, когато той трябваше да остане на 6 месеца. Нали, в смисъл вкъщи трябваше да го оставя. Тук професионализма вече. Тук професионализма и gut feeling. И съществуваше да кажеш, не? Съществуваше. Коя роднина избрахте? Коя роднина избрахте? Почти до там свършихме. Първо тръгнахме с голямата кошница. Преселекцията. Но със сигурност в този случай ролята на препоръките е най-важна. Каквито и сивите някой си да представи, когато вече става въпрос за нещо лично, за нещо собствено, нещата изглеждат по друг начин. И gut feeling там не беше водещо, всичко беше да, този човек ме препоръча, аз имам доверие на този човек, следователно мога да приемам. Това също е, как да кажа, нещо като апел, защото знам, че става въпрос за малки бизнеси и в голямата фирма много важно е да се поставиш на място. Ако тук ставаше въпрос, не за детегледачката на моето дете, но ако това е моят бизнес, как бих го направил? Това като принцип много помага, за да вървиш напред. Тоест поставяш се в позицията на най-заинтересовани от назначението. Супер. А за най-забавното интервю, това е най-трудното? Аз този въпрос го видях, обаче не можах да се сетя кой е най-забавно. По-скоро ще ви кажа за най-забавния ефект от едно интервю. То беше в Рока. 2003 година някъде беше това. И аз вече си имам екип, с който смятам, че така сме се образовали, знаем как трябва да се случват нещата, имаме претенциите, че всичко го правим по професионален начин или поне доколкото можем го правим по професионален начин. Търсихме позицията менеджер управление на качество. Тая позиция за този период, или това е Total Quality Management, човека, който трябваше да внедри системата ISO в фирмата. Още в този период тая позиция в компаниите не беше позната. В смисъл да си намерим някой, който е готов с опит, почти невъзможно. По това време пък се случваха едни големи съкращения в българската армия. И така смятахме, че нашата таргет група може би е добре да бъде някой военен, който има опит в управлението на хора, дисциплиниране, може да изведе нещата от край до край. Стриктен, думата е стриктен, но в същото време търсихме човеки, който има подход да убеждава, защото все пак фирмата не е казарма. Там нещата са по по-различен начин. Тоест, военен с отворено мислене. Интересен профил. Да. И всъщност колежката ми интервюра няколко кандидата
аз бях запозната съответно с кандидатурите и даваме шорт-листа на изпълнителния директор, който ми се обажда и казва: вие какви критерии прилагате? Нали? И аз почвам да обяснявам професионални и по-професионални критерии. И той казва: а какво означава 194? И аз казвам: 194, къде го е видял това нещо в CV-то? Обаждам се на колежката ми, тя така се замисли, какво се каза. Всъщност кандидата, с който срещите бяха във Варна, пък мястото на работа е така случайно, и е казал, че като се видят, да се ориентира по това, че той е 194 см ръст. И това тя, докато говори с него, го записала на CV-то. По стечение на обстоятелствата, това беше на дълго време, казваше: по професионален начин ти беше избран на база ръст. Това просто се сетих, че беше наистина забавно. Това е важен критерий все пак. Важен критерий, но се оказа успешен. В момента в Solvay Soди, така което разбрахме, че има доста патенти, които са точно така от служители предложени. Как успяваш да ги мотивират да споделят тези патенти, така и да се чувстват по-близки до компанията? Явно синдикатите са едно от нещата, които помагат за това и това отношение на компанията. Патенти за Solvay Soди по-скоро не. Патентите са на ниво група. Всъщност в Solvay Soди, все пак представлявам компанията, ще ми позволите да кажа две думи за нея. Всъщност това, което произвеждаме ние, е калцинирана сода и производството е по синтетичен начин. Метода за производство е открит всъщност е започнал да се прилага в производството през 1863 година от Ернест Солвей. Всъщност той го открива, той основава компанията и от тогава насетне ние работим по тая технология тук. 1997 година тогава предприятието Соди има късмета да бъде купено от дружество, в което Солвей е мажоритарен собственик и мисля, че водещия фактор, за да решат Солвей да дойдат тук, е, че в Соди се произвежда по метода на Солвей. Всъщност този е патентован, този начин на производство, но не е тук патентното право. Предполагам, ми задаш въпроса за патенти на ниво група. Има много такива. В компанията има развойни центрове. Те не са в България. Значи ние в България сме основно фокусирани само върху производство. Дори нямаме голяма маркетингова и търговска дейност, тъй като ние сме съакционерно дружество между Solvay и Шишеджан и всъщност нашата работа е да произвеждаме. Продаваме на едно малко дружество, което е Solvay България, а Solvay България се занимава вече с дистрибуцията на продукта ни. 95% да кажа от продукцията ни се изнася навън. Тоест ние сме основно фокусирани върху производство. Но това, което може би ще бъде интересно да кажа, е, че в цялата група Solvay има структуриран процес по иновации. Всеки един, работещ за компанията, има възможност да направи някакво предложение. Значи под иновация в нашата компания не разбираме нещо супер ново, някакво откритие, както някой път има такава дефиниция. Дори нещо, което е прилагано някъде другаде, ако се предложи да бъде приложено при нас, се смята за иновация. Всеки един служител има възможност да дава предложения за подобрение, да го наречем. И в този случай имаме си специална система, където, примерно аз ако имам идея, ще си напиша идеята. Има иновационен екип, който разглежда и вижда. Примерно, ако моята идея в областта на човешките ресурси, се кани експерт, който е компетентен да дава оценка. Или някой друг експерт, който трябва да участва в разглеждането на идеята. Всяка една идея, която е вкарана в този продукт, се разглежда. В случай, че има практическо приложение, икономически смисъл, идеята се внедрява, има си скала, съответно на база на ефекта на тази идея, какво получава служителя от направеното предложение. От служителя не се изисква да въвежда задължително тази идея. От него се иска само да даде предложението и оттам насетне вече се задейства цялата тази система. Дали работи? Работи. Може да се подобри, определено може, защото винаги има неща, които, как да кажа, вижда се, че спъват като цяло работата. В един момент от толкова идеи, няма идеи. И хората казват, изчерпахме се, защото ние правихме различни проекти, именно с McKinsey. То бяха едни брейнсторминг сесии, то бяха едни такива чудеса и има някакво затишие. В момента даже екипа ни
на менеджерско ниво си мислим какво да направим, за да отново да подканим, да направим така, че хората да тръгнат отново да дават идеи. Нови идеи за иновации. Нови идеи, да. Но пак казвам, иновацията не е задължително да е свързано с някакво откритие. Дори копирането на някаква практика, която ще подобри условията на труд. И нещо, което въобще може да бъде като добавена стойност, се насърчава да бъде предложено. Страхотно. Това като заговори за иновации, за тези неща, това проект иновации в действие, той нещо свързано с тази твоя цел, която спомена за това да стимулирате служителите по-скоро, или беше външен проект, защото аз колко знам външни хора канихте. Външен проект. Значи иновация за действие, направихме 2 издания на този проект. Да, предлагам да разкажа, защото не знам. Колко от вас са чували за иновации в действие в проекта? А били ли сте някъде по нашите събития? Някакви участвали в проекта? Супер, добре. Предлагам тогава да разкажеш малко повече за самия проект, за да добият представа какво представлява и след това вече Да, това е външен проект, не е с наши служители, смисъл вътре в проекта участват наши служители, примерно аз съм като ръководител на проекта, но по-скоро само като ментори на проекта. Това е част от нашата политика за корпоративна социална отговорност и смисъл на проекта е следния. Искаме да предоставим възможност за допълнителни знания или създаване на умения на млади хора в областта на иновациите. Тоест, ние работим с една партньорска организация, ние им казваме Cisco, но те се казват The Business Institute, всъщност вие с тях си координирате, също си работите. Това в София? Да, точно така, The Business Institute. Това са хората, които подготвят участниците в проекта, теоретически, дават им базата, солидна теоретическа база, плюс ги придружават в процеса хората, които участват в този проект всъщност. Идеята е да формулират какво биха искали да направят, т.е. да дефинират своята си идея и оттам насетне, чрез The Business Institute знанията, които им се предоставят, да разработят идеята си до момента на внедряване. Нашата фирма спонсорира проекта, финансира го и нашата цел е всъщност, това е напълно безплатен проект за участващите, тези, които желаят да се включат, да получат допълнителните знания и подкрепа за разработването на такъв проект. Най-добрите проекти ние правим конкурс накрая. Отново са възнаградени с допълнителна образователна възможност, като примерно най-добрият проект печели лятно училище в Solvay Business School в Брюксел. Това е най-голямата награда. След това има магистратура по иновации в ВУЗФ и работилница или курс по иновации отново в ВУЗФ. Тоест изцяло образователна насоченост. Но пак казвам, това е част от нашата корпоративна политика по социална отговорност. А кои са проекти, които тази година, например, стигнаха до финал, които бяха така избраните? Всъщност, много радостно е да кажа, че спечели варненски участник. Да, и всъщност дори дамата, тя е дизайнер, артист, Чанти от Fields. Това е рециклиран материал. Даже тя в момента е в Брюксел и трябва да се върне утре. Точно в момента е на Summer School в Brussels Business School. Страхотно, т.е. тя направи някаква иновация за тези чанти от този рециклиран материал. Това е материал, Fields, рециклиран материал и реално тя по определен начин свързва тези рециклирани материали. След това, съответно, тя го дава в друга фирма, там да го направи. Изтъкава плат, то не е плат, материал, от който тя прави чанти. И интересно е. Интересна концепция. Да. И всъщност нашия проект няма за цел да финансира по никакъв начин тези идеи. Това си го правят специализираните фирми. Затова ние не сме насочени към финансиране, по-скоро сме насочени към предоставяне на допълнително ноу-хау. Да, с бизнес институти, с това, което спомена. Да, това го правят те. Затова казвам, че е външен проект. Много интересно, наистина. А други проекти, които работите в момента, има ли? Тоест, сигурно съм, какви проекти по-скоро работиш така в момента? То ще звучи прозаично сега на фона на всичките други неща, които казах в момента, но в момента това, което правим е планиране на приемствеността, защото гласувания
в края на юли и обнародван в началото на август закон, с който се променя пенсионното осигуряване в България, води до непланирани възможности за 34 човека да си тръгнат до края на годината. И това са хора, които всъщност са при нас в производство и поддръжка. Много опитни хора, които ще си тръгнат, разбира се, те имат тая опция да го направят. И ние много бързо трябва да реагираме, за да съответно или реорганизираме, или наемем хора. Така че това ми е на дневен ред, с това се занимавам в момента. Пак казвам, прозаично сигурно прозвучи, но не са велики такива креативни работи, но законодателството в България, за съжаление, се променя много често. Не казвам за добро или за лошо, но се променя често. Това пречи на бизнеса да планира. Това е абсолютно, как да кажа, за нас тази година има всъщност два пъти неща, които са непланирани. Предполагам, сте чували, в декември миналата година се случи замразяване на възрастта за пенсиониране, което също изведе хора в началото на тая година. Те получиха право да си тръгнат. Няма лошо, нали, хората са работили, заслужено си тръгват, но фирмата, значи ние не можем да си позволим да държим 20 човека резерв. Това е бизнес. Както и вие не можете да си позволите да наемете хора, само ако нещо се промени, тогава, нали, да останат другите да си тръгнат. Така че това е прозаично предизвикателство, но в момента сме фокусирани върху него. Ами това е както всяка професия си има така и моменти, които са по-интересни, по-креативни, за които положено сега, но винаги има и такива неща, които са неизбежни. Но ако искаш да минем нещо по-така непрозаично, тогава предполагам, ще е интересно за Масачузетс, споменахме, предполагам, ще е интересно на гостите, че имаш сертификат за, да не объркам, трансформиране на бизнеса, обществото и себе си. Това на български не знам дали така. Английски е Transforming the Business, Society and Self. И всъщност това е един курс, който аз изкарах, тази година даже се случи. Не знам дали сте чували за Massive Open Learning Platform, то се казва MOOC. Тоест това са едни платформи, където големите университети, известни университети, предлагат отворени курсове, което ще рече безплатно. И всеки, който желае, може да се включи. Разбира се, има условия, не можеш само да го гледаш там и нищо да не правиш и да го завършиш. Този курс е на такава платформа качен. Ако се влезе на www.edx.org, има и различни други курсове. За този курс, всъщност, който аз изкарах, стои MIT. Това беше един страхотен опит за мен. Курсът се водеше от професор Ото Шармер, се казва, който е от създателите на една теория за преминаване от егосистема към екосистема. Основното послание беше, че цялото ни общество трябва да промени парадигмите, върху които сегашната икономика е изградена. Включително концепцията за laissez-faire, т.е. свободната ръка на пазара, всички тези неща просто трябва да бъдат преосмислени и променени, за да може всички знаем, че консумираме в момента ресурси на планетата, които няма да бъдат вечни, много скоро ще се свършат, т.е. ние трябва изцяло да променим мисленето си. Това беше много интересна комбинация между икономика, психология, включително вътре имаше елементи на медитация. В този курс участваха 20 000 човека от целия свят. И имаше сформиране коучинг групи, в които хората обсъждаха по какъв начин и как, нали, съответно, да тръгне промяната, защото промяната тръгва от нас. Не можем да очакваме, че някой ще ни наложи промяната. Ние сме тези, които трябва да я предизвикаме. Ще ви дам един мъничък пример. Всеки трябваше да си вземе лично решение ежедневно какво променя, за да тръгнат нещата. Аз какво направих? Всеки ден, минимум 2 пъти, давам предимство на хора, когато караме, нали, разбира се, които нямат предимство. Включително на таксиметрови шофьори. Искате ли да ви кажа сега? Виждам как на мен вече ми дават предимство таксиметрови шофьори. Не, че са ме запомнили, но нещата изглеждат по друг начин. В смисъл, голямата промяна тръгва от малките стъпки. Това беше посланието. И трябва да живеем сега. Миналото е свършило, ясно е, че напред ни чака нещо. Трябва да търсим промяната. Това беше посланието, беше много интересен курс. Между другото, сега ще има второ издание. Казва се You Love. Така започва наименованието на
курс е ULAB. Той е като лаборатория, защото има страшно много интеракция. Вътре в тази коучинг група можеш да си взаимодействаш с хора от целия свят. По интересен начин е направен. Пак казвам, т.е. смесеца между икономика, психология, философия включително. Това беше интересно. Това нещо съвсем случайно попаднах на него, но ми привлече вниманието. Аз съм икономист всъщност по професия. Да, аз ви казах, че съм икономист. Много интересно. Явно отделяш време така за личностно развитие. Остава ти време да успяваш да отделяш време за това. Ами, да, човек трябва да го прави. Това, ако спрем да се развиваме, нали знаете, че скоро сме аут от всякъде, така че всеки трябва да си намери стимул и време да се развива. Напълно предполагам, че всички гости ще се съгласят с това. И на мен лично ми е интересно, да, предполагам, че на тях ще ми е интересно, четеш ли книги за личностно развитие такива? Чета. В момента? Всички четем. Всички четем. Да, точно защото всички четем. Ако трябва да сеш 3 книги от тези, които си прочела, в кои би препоръчал на един, да кажем, прохождащ HR, защото това е специализация. Кои книги би препоръчала това, което си минала така през ръцете? Сега за HR трябва да кажа, че не са само за личностно развитие. При всички случаи класиката, от която трябва да се тръгне за HR е да прочете Кодекса на труда. Много скучно. Казахме, че има и прозрачна част на тази работа. И все пак базата трябва да имаш. Сега, след това книгите, които трябва да прочете за мен един прохождащ HR е Даниел Голман. Това е един професор, психолог, който пише за емоционалната интелигентност и всъщност смятам, че това е нещото, от което също трябва да се тръгне. И без да посочвам автор, защото той има различни книги, но един прохождащ HR със сигурност трябва да прочете нещо по HR Analytics, или това е цифрите в областта на човешките ресурси, защото на бизнеса му говорят цифри. Много често, много е хубаво да кажем, това не мога да измерим, това са човешки взаимоотношения, това няма как да бъде измерено. Не, в бизнеса нещата са в цифри. И обикновено на колеги човешки ресурси някакъв път това им липсва. Ако не можеш да измериш нещата, няма как да обясниш на бизнеса всъщност каква добавена стойност му носиш. Не всичко е идеално измеримо, съгласна съм, но си имам вече методологии страшно много, така че другото нещо, което бих препоръчила е да прочете нещо и да научи в областта на HR Analytics. Но може да бъде по-конкретно, как казахме, да има така добра база. Да, добре. Имаш ли хора, които вдъхновяват HR-и, които са така... Или да не са HR-и, хора така твои role models, модели за подражание? Абсолютно, всеки има такива, аз също. И винаги давам примера с професора, който имах така невероятния късмет да мога така да участвам в курса, но още бях във Винс. Значи смятайте, това нали 90-те години ми се пада. Нещо такова назад от времето. Но това беше точно след 89-та година периода, когато в икономическите университети за първи път започваше да се преподава дисциплината обща икономическа теория. Те неща бяха не съвсем, как да кажа, добре познати. Професори по политикономия, това бяха вълнуващи времена, период за развитие за всички. Но в този момент в Винса, както ние си му викаме все още, дойде един преподавател, който се казва Газ Гейнер. И всъщност той беше професор по една програма, Fulbright. И се оказа, той преподаваше курс, опционен курс, не задължителен, който иска може да участва, на английски, по предприемачество, иновация, Entrepreneurship and Innovation. Газ Гейнер се оказа, че е един от основателите на компанията 3M. Сигурно сте чували, това е компанията, която патентова Post-it Notes, самозалепващите се листчета. Невероятен. Невероятен. Страшно вдъхновяващ и много опитен. Оказа се, че е родена същата дата, когато и аз. 1920 година, няма да смятам на колко години, но може да се пресметнете. Той и в момента е председател на университет, той е институт по предприемачество в Илинойс. Страшно вдъхновяващ. Нещата, които научих от него,
бяха отварящи очите. В смисъл, той е един от най-вдъхновяващите хора, които съм имал. Примерите, които ни даваше, свързани с практиката, бяха особено атрактивни. Така че винаги си спомням за него като за мотивираща личност. И аз лично имах шанса да попадна на ръководители, които ме вдъхновяваха. В смисъл, това, че работим, няма нищо лошо. Винаги трябва летвата да е по-нагоре и съм имала шанса да работя с такива ръководители. Така че много вдъхновяващи, включително във всички компании, които съм работила. Да, ти спомена, че в Ваком и екипите, с които се работила, също са доста така вдъхновяващи да работят с такива хора. Аз една така странична бележка да направя. Може би вие се замисля за това, но щом като е 1920 година роден този човек, е бил на 80 и няколко години, когато е бил доста вдъхновяващ и говорил за иновации, което казва, че никога не е твърде късно, за да бъдеш креативен и да измисляш нови интересни неща. Така е. За първи път чух от него всъщност, той след това беше работил като менеджер в други компании. В Италия как са спасили даден бизнес. Това беше класика, нали, което след това ми се наложи по някакъв начин, нали, и аз да приложа. Обясняваше как бизнесът не върви, компанията е в много труден момент, събират хората и им казват: има шанс да спасим компанията, това е менеджерски екип, но 95% от хората ще бъдат освободени. Ако нещата потръгнат, ще ви назначим обратно. И била е успешна историята, освобождават хората, успяват да спасят компанията, след което голяма част от тези, които са били освободени, ги връщат обратно. В смисъл, той е пример на този етап. Беше много силен. Да се бъдеш почти 100% от хората, наистина доста сериозна промяна. Да, но са успели да направят преструктурирането, явно нещата са потребни. Аз свързвам с такива преструктуриране, това е, тъй като да освободиш 95% от хората все пак е трудно. Това, което ти се правило, не е чак толкова хора да освобождаваш, но си имала такива случаи. Имало ли някакви моменти в кариерата ти, когато си мислила да напуснеш HR, човешки ресурси, като професия, да се насочиш някъде другаде? Имало. Всеки има трудни моменти. Нали? Всеки в един момент му пада пердето и казва: стига толкова. И определено, да. Значи, за човешки ресурси функцията това е специфично, че винаги си някъде по среда. От една страна, човешки ресурси трябва да защитават интересите на работодателя. Те представляват бизнес. От друга страна обаче, много важна роля е да представляват интересите на хората. Значи, това е среща сблъсък в някой момент на интереси. Има моменти, в които да, аз правя всичко от себе си, пък в крайна сметка, нали, нито за единия си добре, но има такива моменти, но честно казано, бързо се отминава. Какво те мотивира да продължаваш напред, когато се запускаш тези моменти? Ами, всъщност мотивираме, че в един момент все таки ще стигнем до варианта, в който всички, дори да са недоволни към конкретен момент, след това ще осъзнаят, че решението е било правилно. Това е едно от нещата, предполагам, които ти харесват така в работа, да бъдеш да, това е нещо. Медиатор. Да, вярно, така е. Кои са любимите неща около това? Всъщност, върху това да бъдеш менеджер човешки ресурси, кои са любимите неща, свързани с работата, така да кажем? Ами, това, че никога няма една и съща ситуация, т.е. как да кажа, никога не можем да влезем два пъти в една и съща река, нещата са различни. Колкото и идентични да изглеждат ситуациите, винаги има някакъв елемент, който е различен и който предизвика да търсиш ново решение. Това е нещо, което може да динамика, така има динамика и разнообразие, със сигурност. А случва ли се да си помислиш, вече е време да си направя моя си HR агенция, да се развива в тази насока? Мислила ли си? Мисля, че не е дошъл този момент още. Може би ще се замисля. Но както казвам, може би по-скоро ще се опитам да се върна към академичния. Не ми е дошъл момент. По-скоро на там се насочва. Може би да. Аз съм се отбелязал тук също да те попитам за бъдещето в Соловей и Соди, така как си го представяш, понеже шегувахме се с някой, с който си говорихме по-рано, да си представяш да се пенсионираш в Соловей и Соди. Още не мога да си го представя. Може би се правя на млада, но... Не, той извинявай, само ще спомня. Един от любимите въпроси е как се върви след 5 години, Това е просто... Това е любимия въпрос. Това е много HR-ски въпрос.
Какви са бъдещите творчески планове? Точно. След турне в море. Ами, вижте сега, значи, аз споменах, лично за мен говоря случай, нали? Нещата, които ме мотивират е динамика със сигурност и нещо, което ме кара да се развивам. Преди няколко години, освен функциите ми в областта на човешки ресурси, получих и възможността да се занимавам и с друго нещо, като примерно комуникации. И също така отговарям, не е чисто човешки ресурси, но си администриране, така наречените общи служби, има контрол на достъп, това е охраната, деловодство. Това са такива по-прозаични неща, но те са също разнообразни, така че в този смисъл, разширявайки спектъра на ангажименти, това за мен е предизвикателство. Група Соловей е голяма компания с политика да развива хората си не само локално, но и международно, така че може би някаква такава евентуална бъдеща стъпка не е немислима. Но бих искала да кажа, че наистина компанията е работодател, за който наистина си струва да работиш. Не само от гледна точка на пакет от придобивки, имам предвид култура, принципи, корпоративна социална отговорност. Това са все неща, които надграждат. Да, това, което спомена по-рано за отношението, което имат към синдикатите въобще, звучи наистина, че имат правилния подход към персонала. Дали е правилен, трябва да питаме хората. А ние го правим, между другото. Нещо, което правим, не знам доколко е приложимо във вашия контекст, но периодично се правят проучвания на мнението на служителите. Те се правят от независима външна организация, за да се гарантира обективност. Така че гледаме там доколко хората и как смятат, че се развиват нещата. Не винаги всичко е както. Въпросът, доволни ли сте от възнагражденията, там нямаме положително. Не, въпросът ми беше не, това е ясно. На какъв интервал ги правите? За кой тези допитвания? Значи периодиката е 3 години, последното проучване обаче се позабави, защото на глобално ниво имаше преструктуриране. Всъщност 2011 година Соловей продаде фармацевтичния си бизнес, след което пък всъщност придоби Родия. Сега групата се казва Соловей, но с съществена част вътре в нея е бившата Родия. И всъщност проучванията, понеже сме мултинационална компания, те се инициират на ниво централа. Там мащабът е различен. Мащабът е различен, да. Но в България има фирми, които това се осъществява, аз съм свидетел, познавам колеги, правят се също проучване. Има си такива външни консултантски фирми, които могат да го направят, стига да искаш да го проучиш. Гарантира се конфиденциалност, има си изискване, примерно не се разкриват резултатите, ако има по-малко от 5 отговора, защото това означава, че директно можеш да идентифицираш кой стои за даден отговор. Има си такива неща, които трябва да се съобразят. Но като цяло това е добър индикатор, който можеш да следиш. Когато имаш екип, примерно, можеш да му проучваш мнението. Хубаво е всички да си говорят, ама някакъв път не всички неща могат да се сложат на масата. Винаги има някакви междуличностни отношения или неща, които, как да кажа, по-добре да ги напишеш и да знаеш, че е анонимно. Така че това е добър начин да имаш индикатор за какво се случва в екипа, какви са мнения. Един полезен съвет, един от въпросите ми ще бъде за дали ще сме HR или със собствен бизнес, когато си мисля, често се случва да си мисля, не виж колко много правя за тези мои служители. Те са неблагодарни. Всъщност, да се не ме разбират. Пък всъщност хората просто дали са комуникация, така че това не е доста полезен съвет да ги питаме просто какво искат хората. И в този ред на мисли, какви съвети би дала на един HR, който те първа започва своята кариера, те първа ще се развива в тази сфера? Да. Какви съвети би му дала така чисто приятелски, за да може да се развива? Много са. Ако трябва да ги ранжирам. Добре, да ги ограничим тогава да кажем трите съвета, които би му дала, така, ако седнете на една маса с твои... Първо, ако някой наистина си мисли, че HR трябва да разбира от бизнеса. Да си има теоретичната подготовка, обаче първото нещо, когато примерно даден човек започне да работи като HR в дадена компания, е да разбере спецификата на бизнеса. След това да види какви са исканията на хората от бизнеса, т.е. да работи с клиентите, защото HR не може да съществува, ако в крайна сметка няма клиент. Клиента са или работниците и служителите, или менеджмента,
пък могат да бъдат и синдикатите, нали, в смисъл те са като представители. Така че другия ми съвет, след като е разбрал бизнеса, да види какво иска клиента и да намери начин да бъде близо до клиента. Освен това, всички знаем, особено в IT компаниите, комуникацията по имейл, с чат и така нататък много, много бързо се случва, но личния контакт не трябва да се губи. В имейла не можеш да видиш всички оценки на междуличностната комуникация. Така че това е другото, което бих казала. И разбира се, да се познава законодателството. Кодекса на труда, както разбрахме, първият съвет, който трябва да се мине. И винаги да се изхожда от някакви принципи. Значи, друго нещо, което е важно за HR е да си определи етичните норми и принципите и винаги да гледа от тая гледна точка. Защото, както казах, няма решения, които да ги вземеш от едното място и да ги пренесеш на другото, но когато се придържаш към определени принципи и етични стандарти, нещата могат да се случат. Като говориш за това, за тези съвети, които ги даваш, ме стана любопитно да попитам, понеже от доста време вече се занимаваш с HR. Нещата как са се променили през последните 15 на години, в които се занимаваш с това? Дали същите съвети са били актуални тогава или както са и сега? Може би да. Променят се моделите, в смисъл, както във всяка една област, така има и в човешки ресурси различни моди и тенденции. Примерно, от това някъде преди 5-6 години се случи тенденция към изнасяне на така наречените транзакционни услуги или аутсорсването им, даването на друга компания или обособяването им в дадени отдели. Примерно, правенето на заплати се изнася или го прави външна компания, или го прави определено звено в компания, което сега, когато говоря за мултинационална компания, примерно имам предвид при нас, заплатите се правят в Португалия. Това за България не се отнася. Тук в СОДИ си ги правим заплатите, защото сме на български език и SAP конкретно има някакви там проблеми и струва много пари. Всъщност не, че не може да се направи, но струва много пари, не си струва да се направи. В този смисъл, това е една от тенденциите, които забелязваме. Изнасят се една част от дейностите, които се смятат за транзакционни, се правят от други. Това не беше така в началото. Значи в 2000-та година, особено в България, всичко си се правеше в рамките на компанията. Друга тенденция, която забелязваме, че все повече фокуса е върху развитие на хората. Привличане, задържане, развитие. По-рано човешки ресурси, аз вече го казах и в началото си, беше личен състав и ТРЗ. Не, вече въобще, нали, това се смята по-скоро като транзакционна дейност. Фокус е върху това как да мотивираме хората. Това е една друга тема, аз няма да влизам в момента, защото... Трябва да имаме още един фаер, трябва да говорим за нея само. Да, аз имам мнение по въпроса, може да не го споделят всички, но според мен хората сами трябва да бъдат мотивирани, пък ние трябва да създаваме стимулите, тази мотивация да излезе навън. Но това си е мое мнение. Подкрепям го изцяло. И думата отговорност да върви с това. Мисля, че повечето от хората, които са тук днес гости, биха се съгласили с това мнение, така или иначе. Защото съм чувала, нали, HR да мотивира хората. Не, няма да стане тази работа. Това е кауза пердута. За мен менеджер е водещ, менеджер на екипа има предвид. HR може да помага там по някакъв начин, ама не може да мотивира хората. Говорейки за това, се сещам да те питам, че едно от най-трудните неща е да ръководиш екип от лидери, което на тебе се случва така, нали, менеджерите са екипи, с които трябва да работиш. Как се справяш с това? Аз не ги ръководя съвсем. В смисъл лидери, да. Това е другата тенденция, може би, която трябва да кажа, че вече говорим за лидерство на всякакво ниво. Нали? По-рано беше лидерство, топ менеджмента са лидерите, другите са не чак толкова. А сега всъщност всички са лидери. Нали? Много е модерно и ние го правим. В момента имаме програма за развитие на лидерски умения и се обхващат не само хората, които са там на върха, ами всички, които всъщност ръководят хора или процеси. Нали? Това е другото. Нали? Лидерството се изразява не само в ръководенето на хора, но лидерство трябва да има, когато ръководиш даден процес. И сега си забравих мисълта всъщност откъде тръгна. Как беше въпросът? За ръководенето на екипа. Ръководенето, да. Лидери. Ако си имам предвид, че ръководя менеджери, аз имам хора, които са менеджери, но ги ръководя, но другите по-скоро са ми peers. В смисъл, ако говорим за менеджмент кървите, да. И там всъщност всичко е определено на партньорска основа, за да
за да ги убедят, те трябва да имат доверие в мен. Нали? Не мога да изходя от позицията на по-високата иерархия, пък това никого не го препоръчвам. Позицията на иерархията да налага мнение. Така че основно аргументи, експертиза и съвети, които са довели след това до положителен резултат. Иначе в противен случай, колкото и да се прави на дървен философ, ако нещата не работят, другия път няма да се случи. Да дойдат при мен и да ме питат. Дори да си успял да ги убедиш на момента. Дори да съм успял да ги убедя. Да, супер. Аз имам още неща, които мога да те питам, но предлагам, понеже вече малко напредваме във времето. Хората, гостите, предполагам, че имате и вие неща, които са ви интересни. Или CV-та. Да прегледат да даде експертно мнение. Заповядайте да зададете въпроси, които имате, да спомняте се така, за може да се пропуснало нещо, което на вас ви е станало интересно. Сега е един добър момент да се възползвате от това. След това ще имаме също и... Само така, след това ще имаме възможност да пием по още чаша вина. Аз се въздържах преди, защото не знаех как ще го Да се поздравявам на здраве. И да обсъдим още допълнителни неща, но сега може да зададем въпроси, да отделим 15 минути, да отговорим на още въпроси, които ще имате. Извинявай, че те прекъснах. Заповядай. Може ли малко за тази програма за обучение на лидери, която споменахте? Предполагам, става дума за специални усилия да обучавате, например, млади менеджери, които току-що са станали такива. Да, значи тази програма, аз отчасти споменах, но тя е насочена именно към изграждане и надграждане, защото не всички са на едно и също ниво, на умения, свързани с управление на хора, на време, на процеси, презентационни умения. В смисъл, това е цялостен пакет от различни обучения. И не само обучение, значи смятаме, че лидерските умения се изграждат и чрез преживяване, правене на проекти. И е комбинация. Конкретно ние в момента работим с външна фирма, обикновено така го правят големите организации, и работим с Дейл Карнеги, институт, представителството за България. В тази програма сме включили не изведнъж, всичко става по-етапно, защото няма как толкова много хора едновременно да бъдат включени в програмата. Включили сме млади, новоназначени менеджери, включили сме всички, които са менеджери, в смисъл определили сме приоритетите, с кои започваме, кои са на следващ етап, но всички ще бъдат включени. Менеджери на хора и на процеси. Тоест, ако имаме специалист, който управлява процес, но не и хора, също той ще бъде включен, които са включени, но ще бъде включен в тази програма. И тая програма, в смисъл, ние в момента това правим, ама то е never-ending процес. Нещата се променят, изменят се изискванията. Имаме непрекъснато програми, които са за надграждане на умения, за обучение. Друго нещо, което при нас се случва, предполагам, че и във вашите фирми, макар може би с по-малък размер, е on-the-job тренинг. Това също е много важно. Обучение на работното място. Управляват ли таланти? Това също е модерно последните години. Не знам дали ги управляваме или те се управляват, но... Управление, мотивиране. Да, талантите в организация. Да, имаме го, това правиме го, така се нарича. Но под управление на талантите всъщност ние разбираме по-конкретно дефиниране на така наречения талант пул. Всяка година всички при нас преминават през процес на оценяване, даване на обратна връзка. И този процес служи както за определяне на възнаграждение, свързано е с политиката ни за компенсации, така и с дефиниране на потребностите от развитие на конкретния човек. Правим го за всички. Отначало беше този процес само за ръководители и високо ниво специалисти, но от 3 години вече го правим за абсолютно всички, включително хора, които са на работнически позиции. И смисъл е поне веднъж годишно, насърчаваме да е 2 пъти, но поне веднъж годишно ръководителя да седне и да си говори с човека какво би могло да се случи, за да си подобри работата човека или примерно да направи стъпка към друга позиция. На база на тези оценки разработваме програмите за развитие или обучение и те са на ежегодна база направени. Освен това, тези, които сме ги дефинирали като хора с потенциал за развитие или висок потенциал, high potential сме викаме, за тях се правят специални неща, защото смятаме, че те могат да вземат примерно позиции с по-високо ниво на отговорност
и дори още не са на тези позиции, но получават обучение и подкрепа за развитие на допълнителни умения. Този процес, между другото, просто е регулиран на ниво група. Не го правим тук, локално го правим само за работническите позиции, макар че вече тръгва и на ниво група, но това си е структуриран процес и го прави цялата компания. Аз имам едно питане. Нали, понеже аз също имам удоволствието, също като вас, където и да съм работил, съм срещал пълно разбиране, нали, на ниво екип, ръководство и така нататък като колектив. Обаче ситуацията, нали, тъжната истина е, че ситуацията на много места не е така и много често креативни хора, които искат да променят нещо, попадат в една среда, в която те блъскат стена с идеите си, точно защото срещат консерватизъм от стара система и стар начин на работа. Демотивираща среда. Какъв, нали, най-просто казано, как ваш съвет, как бихте реагирали в такава ситуация? Моят съвет е, колкото си струва усилия, да се пробва да се разбие стената. Ако е неразбиваема, по-добре е да се потърси друга страна, която пък може да се щупи по-лесно. Защото в противен случай не е добре. В Солвей сте разбрали, че хората са най-важният актив, доколкото чувам, за една компания, а за предишните, в които сте били? Смея да твърдя, че в компаниите, в които съм работила, нещата бяха по аналогичен начин сега, че не са били напълно идентични. Да, защото те са доста различни като цяло. Да, бизнесите са различни, значи двете са производствени компании, другото е телекомуникации, там нещата пък са съвсем различни. В телекомуникациите едно съм запомнил. По-важното е да вземеш решение, отколкото да не вземаш. Нали? Можеш сутринта да вземеш едно решение, вечерта да го промениш. Това фигуративно казвам. Докато в производствената компания по-добре е дълго да го обмислиш, но да знаеш всички възможни последствия и тогава да го направиш. Може да дам? Да. За мен е абсолютно безумен пример. Точно в тази насока. Няма да споменавам компанията във Варна, но така наречената позиция ОТК. Нали? Както е. Производствен продукт, уред, който се използва в бита, с очеваден дефект. Очеваден дефект от 100% продукция, 95% със сигурност ще даде фира. И трябва да се върне за гаранционна поддръжка, при което той категорично заявява, че не може да се разпише. Там по всички парадигми той трябва да се сложи подписа, да излезе това нещо. Те го заставят, той е близо до инфаркт, нали, човека, сменя позицията, той напуска, защото според него противоречие на моралната. Абсолютно, да. И така или иначе резултата не са така. В рамките на 3 години абсолютно всичко, което е продадено от този модел, обратно вътре, но в него момент ръководството беше преценило, че е по-добре да имат някакви пари, които да влизат в обращение, независимо, че последствия не се връщат, колкото да бъдат. Сега, аз като човек, който нали сравнително, аз съм падал в ситуация, където трябва да свежи оборотни средства, може би е правилно, но тъй като през създадената ситуация от него гледна точка и си представим какво значи един човек да е вътрешно принципен и отговорен. А той е такъв, понеже го познавам, преди ми е бил служител на друго място. И това е нещо непонятно за неговия мозък. Просто не може, нали, той, говорейки години след това, вече успокоил се, още не може да го възприеме и трепери, нали? И това е интересен казус, как нали, един работодател или един бизнес изисква, може би аз на това му казвам, необходимото правилно грешно решение. Но в този момент за тях е било по-важно това, примерно, защото ако нямат финансите, краткосрочен, реално можело да затворят. Нали? Те си взели решението, но в негово лице това е било някакво творческо безумие, което са направили. Но примерно ето един пример, който човек безценен за тях според мен, защото позицията, която е вземал и личност нас, който го познавам, идеален се е за там, нали? Но край. И той, между другото, след това нещо изцяло реши да смени попрището с какво се занимава, да не попада за втори път в подобна ситуация. Да кажа, напълно го разбирам човек. Аз също, нали? Просто ситуация, която странна за мен, но наистина явно са имали остра нужда от финансови постъпления. Това е единственият аргумент. Да, но сега какво би могло да стане, лесно е да говорим. Мисълта ми е, че дори да е
такава ситуацията, примерно, окей, получаваш финансови средства, но след това мислиш как да обезвъзмездиш клиента, в смисъл, може да има някакъв aftermarket сервис, нали? Сега ми идва като идея, да. Гаранция, нали? Абсолютно, да. Защото така или иначе и има. едното и другото. Така или иначе има, нали? Да, все така по-често вече са, в общия свят казват, нали, там, особено при колите, някакъв дефект, ако ги изтеглят 100 милиона, ако платят обещение 50 милиона, логиката е. По-хубаво да умрат 5, да платим 50, нали? Не е правилно, но за жалост там така ги водят малко идеите. Ами, да. Аз не бих препоръчала да да не се случва, да трябва да работи против вътрешните си стандарти и морално. Аз също смятам като вас и темата, извинявам, че съм по-активен там, понеже съм извън, аз нали, не си търся работа и... Тоест да не чакам себе. Не мой. Аз това имам предвид. Той човек е с препоръките. Да, аз съм този, който примерно в процес на работа с хора, които съм работил, знам примерно кой бих препоръчал и мога да гарантирам до някъде от себе си, че този човек... До другото, в този ред на мисли в България бях говорил с един, да кажем, HR-ът, защото той беше българска фирма, пък според мен българските фирми малко нямат култура на работа и така нататък, но той каза, аз примерно препоръки не вземам, защото нали, смисъл за него не е определящо, понеже в България е много лесно да вземеш препоръка. По закон, не знам дали го знаете, но по кодекс на труда, ако служителя поиска или бившия служител поиска, работодателя е длъжен да даде. Аз не говоря обаче за тези препоръки. Защото... Аз говоря различен тип препоръка. Да, различен тип, да. Да, и тук идеята ми е прямо за човек, който говоря, знам, работил съм с него, след това е сменил 3 работи. Не защото са го махнали, защото предприятията са приключвали активен период. И сега приемаме на длъжност, която докато спим ракета, той ми дава пример, който него ужасно много го дразни, как примерно на място, където работи, спращат екип, който работи, което е очевидно опасно за тяхното здраве и те ги пращат без никакви осигурителни средства и той казва, че това е абсолютно безумие, нали, да пратят хора в този момент, нали, опасно за живота. После ще го мислим, нали, реално. Само този момент той не се случва на него, но той вече ми се отълни, че трябва да съм махнал там, защото ако не сега, той вижда себе си, след следващата ситуация той е на място. Тук малко шанса е 50-50, нали? Това мислене, примерно, аз също нали, на този работодател не го толерам. Голям не споменавам на ръчна компания, защото безмислено е, безмислено е това, но от през неговите очи, той имайки опита на другите места, където сейфтито е винаги нали, на някакво ниво и в един момент попадаш на място, където каквито и пари ти дават, в крайна сметка ще шардисваш, нали, защото условията тук са други. Затова нещата са различни, през очите на различни хора. Така е. Аз абсолютно споделям. Има различни гледни точки. Може ли вие да ни поставите някакъв въпрос, които не сега да разговаряме, но ние да се зададем по-скоро? В каква насока, в смисъл да... Сферата на HR е достатъчно обширно, така или иначе. Тоест, за да разбера точно каква е задачата, готова съм да я направя, за да съм сигурна, че съм я разбрала, да ви задам въпрос, на който вие да си мислите и да си отговаряте. Да, вътрешно се занимавам какво поставя. Като HR. HR, като собствените бизнес. Аз по-скоро ще го направя не като HR, защото според мен HR е условност. На практика всичко свършва до взаимоотношения и за мен всеки трябва да бъде HR. Особено ако управлява хора. Трябва да разбира. Не, че всички нямат и претенции, че разбират много от HR, ама няма лошо. Така, само малко да помисля как да го формулирам. Като аудитория, вие сте хора, които имате малки бизнеси, нали? В смисъл, ви работите за малки бизнеси. Така, мога ли така да го оттам да изходя или... Според мен нямаме профилирана някакъв точен профил, всички сме различни. Има някакви застъпани елемента. Добре, все таки. Това като въпрос, може да прозвучи смешно, но ако трябва да изберете човека, който ще се грижи за вашия бизнес, когато вас ви няма и сте надалече и няма връзка с вас,
Какво ще търсите в него? Вие сте някъде, не може да се свържи, това е вашия бизнес. За колко време? За мислене ли? За колко време? Не за колко време не е удължително. Колко време? 1 месец. Добре. Стратегическо решение не трябва да се назначи. Това е хубаво. Но той може и да успее да го съществува. Може би добър изпълнител. Тук е необходим за този период от време, трябва да е добър изпълнител. Защото когато му се делегират права и ако той е стриктен изпълнител и следва това е процес, който няма да навреди. Той ще иска контакт, ако нещо се налага да се вземе отношение. Ама не може да ви намери. Ако няма... не може да ви намери. Вие сте някъде, не може да ви намери. А пък в този период все таки някакви решения ще трябва да се вземат. Ако той е мотивиран колкото нас да движи този бизнес, тогава може да го оставим за една година. И е достатъчно момче да го движи. И желанието ми. Малко няма как да... Понякога такива хора имат по-голямо его от вашето и става страшно. Решава, че сега е момента да се докажат. Да, така ставате развитие на компания. С една компания става две, но реално това е единствения вариант, иначе никога не може да си го оставиш. Аз пак казвам перфектни изпълнител. Перфектни изпълнител. Добре, обаче в рамките на този месец все пак някакво решение. Той ще изпълнява. Ще следва правилата, така или иначе не може да вземе колосална грешка. А когато той се вземе на сериозно, както господина спомена, и решава, че сега момента отдавна се решава, се тръгва с една крачка напред. Но това нещо не е предвидено. За кратък период от време може да настрои и екипа срещу себе с поведението, което има. Рефлексът след това може да бъде много по-сериозен. Ако се окаже, че той изведе компанията много добре, в този период. Много добре. Ще го поздравя, ще го мотивирам. Да взема стратегически решения на оперативно ниво и на всяко ниво. Значи стратегически решения, ако трябва да се дава на някой привилегия да ги взема, по-добре е този, който му ги дава за някакъв по-голям период да му даде това право и да не се меси. Двама души, като взимат стратегически решения за една компания, не е много добре. Ако идват от различни канали. Защото особено, примерно, ако един е финансист, другия е техникъл. Нещата съвсем различно изглеждат в главата им. И колизията става страхотна на някакъв момент. Поне аз така мисля. Да, така е. Те са три неща, но перфектният вариант са три неща. Човек със същата визия, принципи и профил. Как ще го намерим обаче? Как са да я слушат? Не, в смисъл, говорим си за човек във фирмата, говорим си за задължително вътрешно лице, трябва да познава процеса, но трябва да се доближава най-много първо до принципите на ръководителя и до визията му. Това са двете неща. Тоест е човек, който познаваме добре и знаем, че... Не е задължително да се познава добре като период от време, но е задължително да споделя това като... Това би трябвало да се гледа все едно, че човек си избира заместник за дългосрочен период от време. Повече от един месец. Поне според мен. Не, смисъл, нали, като принципа би трябвало да е същия. Всяко ще е само някой, който да горе-долу да следва автоматизацията на работата. Това ти трябва за един месец. Всъщност тук е, нали, тук е... разликата в позициите ви според единия трябва да бъде стриктно следваш, изпълняваш, а тук всъщност по-скоро следваш принципите. Нали? Аз тук виждам различието. В моята глава, така или иначе, на следващото ниво ти работиш с максимум 3 човека. Нали? Ти не работиш с всички, така или иначе. Нямаше възможността да го... То не е правилно. При мен са 30 и няколко, не е правилно да си говоря с всеки един от тях, не ми е работа, то си има процеси. Книгите казват до 7 максимум. Да, така или иначе при мен аз съм си ги разделил на толкова. Този, с който оперативната работа е извършвам, така или иначе е синхронизиран, познайки мисленето и той изпълнява вече това, за този от интервал от време е логично да го поеме той. Нали? Процесът е точно този. Не някой от другите да могат да се лазят по нервите през този един месец,
Така или иначе всеки от тях продължава да изпълнява всичко това, единствено, че няма да се синхронизира с мене, ако се налага нещо наистина по-колосално да се коментира. Но стигне ли се до този казус, ако е нещо кардинално решение, тук вече така или иначе този, който е поел юздици, се разчита малко или много на инстинкта му да се приема, че той, работейки с вас като примерно управленец, една година познава вашите възгледни, те са коментирани и знае долу-горе нивото, на къде трябва да поеме риск. Това е моята гледна точка. Така бил го направил аз. Нали. Изпадал съм в подобни ситуации. Чак месец не съм. Отдавна не ми се е случило да се случи. Това е по-сложна ситуацията си. Това вече другото е ясно. Нали? Ако има някакви колебания, дига телефона и... Да, именно сега това време с комуникациите е много лесно. На един лифт не може да се качиш на пистата да не се обадят 3 пъти. После се да си вземеш телефона или това става, или поне щеките. Може да ви питам какви канали за подбор на персонал използвате и каква е разликата сега и преди 5 години? Ще кажа защо. От време на време ми питат ти как да търсиш тия хора. И аз всеки път казвам Джобс на първо време, на първо място, защото за мен това е оптимален вариант от години. Да. Ами в момента компанията, в която работя, използваме Jobs. Смятаме, че е вариант, да. Обаче пак трябва да се тръгне от позицията, какво търсим. Ако се търси IT инженер, такива, които примерно ми се налагаше да търсим в голям брой, когато работех в телекомуникационната компания, за мен най-сигурният канал е нетворкинга. IT инженерите за мен са перфектни networking people. В смисъл, те се познават, трябва да стигнеш до някой и оттам насетне нещата се случват. И да пускаш обява, обикновено IT хората не са активни, те не търсят. Или го правят от скука, наколкото да отворят екрана. Работници, когато ни търсим, те няма да отворят Jobs. Значи каналът трябва да бъде различен. Включително и бюрата по трудове, там използваме в случая, или пък вестници. Преди 5 години вестниците работеха. Вече според мен много малко хора четат вестници. Аз лично почти не отварям вестник. Нали. Купувах си по-рано за уикенда, ама сега вече даже спря да си купувам, защото не ги чета даже, не ми остава време. Всичко е в интернет. LinkedIn като платформа смятам, че е добър начин за търсене. Пак зависи за каква позиция става въпрос, но Jobs за България смятам, че е добър вариант като общо правило. Нищо не се е променило с други. Ами, не, вижте, той има и други, нали, има и Job Tiger. Капитал също продължават да бъдат, нали, начин за анонсиране на позиция, но си има IT сайтове. Сега аз не съм голям специалист, защото напоследък не ми се е налагало, на предвид към момента не съм компетентна, но IT-тата си четат определени сайтове и се знае, нали, че ако е някой IT профил, трябва да го пуснеш там. Пак трябва да се изходи от конкретната позиция. Ако търсите ниво директор, не го търсете с обява. Откраднете го. Не искам да кажа откраднете го, но за по-високи позиции някой път изглежда много голям разхода, но аз мятам, че се струва. От една страна, ако имаш достатъчно добри връзки, можеш да го направиш. Сега аз като HR познавам доста хора, нали, мога да си направя някакъв шортлист, но все таки е хубаво да има външен поглед, външен консултант, защото нещата се променят. Аз познавах пазара в София, примерно, преди хикс години, сега не го познавам. Нещата се случват динамично. Така че за високи позиции аз лично смятам, че е хубаво да има външен консултант. Освен това, външните консултанти обикновено предлагат изготвяне на психологически профили, има най-различни тестове, които се предлагат. Т.е. те са елементи на преселекцията на кандидата. Не за всички позиции е необходимо, но за някои се струва. Освен това, те правят проверка на препоръките, нали? Това е част от пакета, който предлагат. И питаш човека, кой ще препоръча, а след това проверяваш препоръките. Струва пари, но за мен, за определени позиции е обосновано. Сега дали ще е headhunting, може да не е headhunting, може да е обява. В последно време доста се наблюдава, че реално наистина за определени позиции, ако е за по-висок тип, да кажем, позиция, там вече нещата стават доста често с привличане на хора от конкуренцията. Да, точно така е. Това е dirty game. Да.
Имала съм определен период, нали, точно в телекомуникациите, когато трябва да намериш хора, но те няма откъде други да дойдат, освен от конкуренцията. Да, но после като вземат на тебе да ти ги вземат хората, пък и че не е хубаво, нали? Те нещата са... Играта е така. Поред мен следващия етап по-лош. Това като са мини, нали, това е лошия процес в първата фаза, но ударната вълна е след това, защото тези хора, зашеметени от това, което се случва, губят представа реално за себе си и процесите, които следват стават по-сериозни след това вече. Вярно, съгласна съм, да, така е. Или всъщност може да се надцакваме с някого си там по отношение на заплати, но човекът точно вече има очаквания за още и още и още и той реално гледа някъде другаде вече. Съгласна съм, затова казвам, че аз лично не го препоръчвам това. Някой път да, ситуацията е такава. Спешно ти трябва човек, няма откъде да дойде, той трябва да е подготвен, нали, нямаш времето да го обучиш, искаш да си етичен, искаш всичко, ама няма откъде да го вземеш. Сигурно ще има такива ситуации, но не са желани. А какви форми на подбор използвате, освен ти спомена интервюто и препоръки? Да, значи... Тестове... Да, такива правим. Да, имаме такава практика, но пак зависи от различните позиции. Примерно, когато става въпрос за техническа специалност, правим тестове технически, езикови тестове, когато се изисква познание по език. Да, но това се дефинира, когато правим профил на позицията. Казваме кои са нещата, които трябва да бъдат проверени. Това го определяме с менеджера, който подбира. Водещия в този процес е ръководителя, който си търси служител. Той си дефинира какви са му основните изисквания. Ние сме там да подпомогнем, да предложим, да насочим, но крайното решение е да, човешки ресурси влияят, но трябва да бъде на менеджера. Ако човешки ресурси налагат кой е избрания кандидат, нещата не са добре. После няма да се случат както трябва. Възможен е вариант, при който тогава вие казахте, че менеджер в средно управленско ниво знае какъв човек му е необходим. Да. Пускате обява, така или иначе, ако той има предвид някой подходящ за него, в крайна сметка вие каквато и помощ по пътя да му осигурите, ако той е избрал да работи с някой, нещата малко или много са решени. Така е, вярно е. Но налагането на някой, нали, като кандидат. Сега, разбира се, ако този, който си го е намерил, той не е подходящ и има достатъчно аргументи, ще бъде трудно да си го вземе, защото фактите говорят. Но ако в крайна сметка наистина човека отговаря като профил, защо не? Защо не? Те ще работят, екипа ще се изработи, примерно. Ако му трябва да тази длъжност, човек с тези качества, той знае, че ги притежава. Абсолютно. И човека отговаря на другите технически критерии. И аз нямам нищо против лично. В тази насока родителските за назначение как се отнасят? Това е една тема, дето... Спомням се, но няма да кажа даже и компанията. Имаше един ръководител, чужденец, беше много чувствителен на тема непотизъм. Аз докато разбера, това е на английски, на американски по-скоро, защото той беше американец, непотизъм. Даваш преференции, по-добро третиране на хора, които са ти близки по роднинска линия. Там или това е по-друго. Относително. Аз лично, за мене си, това го научих от първия си изпълнителен директор и съм много благодарна. Никога не назначавам, условно казано, свои близки във фирмата, в която работя. Пък и близки имам предвид не само роднини, ами и приятели. Защото за мен в един момент може да се умесят нещата лични и служебни. И това много помага. Трябва да ви кажа, много ми помага това нещо. Лично аз съм го оценила. Защото виждам ситуация, където има хора близки. Мъж и жена работят на едно и също работно място. Няма нищо лошо. Аз не ги опреквам, но ситуации предизвикват след това конфликти, примерно в личния живот или пък обратно, нали, по някакъв начин това влияе върху професионалната работа. Дори да няма нищо лично, мнението на околните, те там са близки или те са мъж и жена или нещо, формира някакво мнение, което не помага. Не, че имам нещо против, но според мен това затруднява самите хора.
няма да тръгнем, нали, да го прилагаме като някакъв критерий, защото трябва да кажа, че това е дискриминация. Ако, нали, тръгнеш да не назначаваш някой само защото е някакъв на някого, това си е дискриминация. Така че законодателството, дето ви казва, не бива да се правят тези неща. Но и аз лично смятам, че по-добре е хората да са там, за да работят. Ако се случи така, че са в някакви взаимоотношения, да го мислят. Има си последствия. Има си последствия. Аз съм интересен. Просто от миналото, когато бях служител, работих в немска компания, по-точно в българския клон, и когато ме назначаваха някакви огромни документи, имаше ключови въпроси, примерно дали съм българин, какъв етнос съм. Според мен тези неща не трябва да... Те тогава не бяха разрешени, но те се ги вкарваха. Но ключовият елемент в цялата документация беше, няма го забравя, как са намерили начин лесно да му освободят, ако желаят. Нали? В смисъл, ако изключим договор, да стръгнат доброволно. Имаше клауза в договора, която пише, че аз съм задължен по всяко време, ако те ме прехвърлят в клон на компанията на друго място, при същите условия, на които съм назначен, аз, нали, реално имам право да трябва да съглася или да напусна. И приемам, че аз съм назначен на 300 лева заплата, както беше тогава. В Германия. Няма никакви проблеми, ще отида с удоволствие. Ако решат да ме махнат, ясно е, нали? Но бяха го измислили много добре, възхитих им са даже. Съвсем тактично ти казват, че когато трябва, ще се тръгнеш, без да имаш... Да, ама тактично мисля, че третирането на законодателството е, че трябва да предложи подходящи условия работодателя. В случай ти се разпочва. Така не го предоставя. Да, т.е. доброволност ти се ако не искаш, другия чака. Принципът беше това. И нищо е доброволно, там нищо не мога да кажа. Но тогава за първи път срещнах с такъв вид документация, така 5-6 страници. Сериозна институция. Да, наистина беше много добре. Викам, немците знаят реда. Хората спазват закон. Аз предавам, понеже че съм сигурен, че имаме доста въпроса, още които можем да насочим госпожа Димова. Да го направим сега няколко заключителни думи да кажа и да се насочим към чаша вино. Присъщахте оставка. Свършим виното и искам да отиваме да пием още вино. Така че да поговорим още, да имаме малко възможност за нетворкинг, както разбрахме, че е доста важно това. Първо да благодарим на госпожа Димова за това, че отдели от времето си така, за да дойде тук и да сподели с нас опит и полезни съвети. И също благодарим на вас, защото днес, между другото, мисля, че за първи път има чак такова преобладаващо нови хора, освен първия път, когато се провеждаше. Да, като процент наистина. Такова преобладаващо присъствие на нови хора. Така че благодаря ви за това, че сте отделили вие от времето си да дойдете тук днес. И да споменем няколко организации, без които нямаше да бъде възможно това. Това са ICN, които помагат, Darzalas, също разбира се Beehive, и също така ISEC и JCI, Международната младежка камара. Това са така партньорите на събитието. И следващото събитие ще бъде в края на септември, като ще имаме доста интересен гост-лектор за тогава. Ще споделим допълнително кой ще бъде този лектор. Очаквайте скоро така интересни новини. Всички така имаме доста... Ще видите, доста интересен лектор сме подготвили и сме решили този път да бъде изненада след няколко дни да ви споделим. И нещо интересно, което правим, понеже се говорихме малко по-рано за това, във връзка с нетворкинг и с бизнес развитие. От JCI, Международната младежка камара, другата седмица се организира един семинар международен, който ще има гост-лектори от 5 държави. Това са 8 лектора от 5 държави, от Португалия, от Турция, от Дания, от Англия и от България. Като има експерти, включително има в HR, един много, така споменах по-рано, Георги Първанов, експерт, който ще говори за една сравнително рядко срещана тема, поне това, което аз съм срещал, е как да си построим бизнеса, така че да може да го продадем после и как да го продадем бизнеса си след това. Да, той е опитен в тази област, така че... Да, той има опит в това, че е продал, изградил е доста успешен бизнес в България, който след това е продал на чуждестранна компания. Също така имаме от Португалия един много успешен диджитал маркетинг експерт Филипе Карера. Може някой от вас да са го чували, той вече гостува във Варна един-два пъти.
И въобще доста така интересна селекция от лектори имаме. Ще бъдем в Гранд Хотел Варна следващия уикенд, петък, събота и неделя, от петък вечерта и събота и неделя. И затова всички, които имат интерес, ще може да научите малко повече за това. Предвидели сме за гостите на Стартъп Граните, за партньорите въобще на Beehive, с които работим, да има преференциални условия за гостуването. Така че тези, които имат интерес, може да се обърнете, там е чаровната девойка в Яна, една така в червено. Всички са чаровни, сега трудно може да това казва чаровната девойка в червено, Яна. Един човек, към който може да се обърнете, и другия човек съм аз, с въпроси, които имате, за да може да ви дадем допълнителна информация. Също ще споделим и в събитието днес малко повече информация за това. Но ако имате желание, свържете се с нас двамата, ще може да ви дадем и преференциални условия да присъствате на събитието. Ще се радваме да ви видим там. След като сте тук днес, съм убеден, че ще ви бъде много интересно и там. Така, мисля, че нямам нещо друго. Венко, ти искаш ли нещо да добавиш или? Единствено да допълня, че ако сега е срам да питате и ние ще пуснем по нашите канали информация за това, което предстои да се случва други уикенди, се надявам да се видим там с всички вас. Вече като допълнение, първо аплодисменти за Коста.